Третия модул на Exchange Broker е контрагенти. Той съдържа 3 подмодула – контрагенти, контакти и банкови сметки. В този модул въвеждаме данни за всички наши контрагенти, лица за контакти и техните банкови сметки. Първият подмодул е контрагенти, където въвеждаме данни за всички фирми и физически лица наши контрагенти, в това число и служители. Първите два реда са стандартни, на трети ред виждаме бутони за нова фирма, ново физическо лице, печат, експорт, филтър, опресни и изчисти филтрите. От бутон нова фирма се отваря формата за въвеждане на нов контрагент фирма. В първия ред въвеждаме името на фирмата, ИК, тип ООД, въвеждаме нейния БУЛСТАТ, регистрирана по закона за ДДС, МОЛ ИК Иванова, държава България, град Варна. Чекваме фирмата да е активна, лице за контакт ИК Иванова, длъжност управител, роля на контакта собственик. След като попълним всички полета, натискаме бутон Запис и новия контрагент се появява в таблицата под филтъра на началния екран на контрагенти като нов ред. От бутон Ново физическо лице се отваря формата за въвеждане на нов контрагент физическо лице. Тя е аналогична на тази на нова фирма Надежда Иванова. При физическите лица задължително трябва да въведем съществуващо ЕГН, в противен случай системата няма да ни даде да запишем контрагента. Но можем и да не въведем нищо. Лице за контакт Ина Георгиева. След като попълним формата, натискаме бутон Запис и новият контрагент отново се появява в таблицата под филтъра. Във всички екрани на системата бутони Печат и Експорт работят по идентичен начин. Бутон Филтър служи за скриване и показване на филтъра, а опресни и изчисти филтрите са за изчистване на стойностите, въведени във филтъра при търсене. Филтърът действа на един и същ принцип във всички модули на системата. Търсене може да се осъществи по един или по няколко критерия едновременно. Например, търсим фирма ИНА, натискаме бутон Приложи. Фирма ИНА е от тип АД, активна и е наш агент. Ред команди предлага следните опции: редактиране, преглед, изтриване, контакти, класификатор и печат. От редактиране се отваря формата, с която конкретният контрагент е бил въведен в системата. След като въведем корекциите, натискаме бутон Запис. От команди Преглед можем само да преглеждаме данните, без да ги редактираме. Можем да изтрием вече въведен контрагент. Контакти ни дава информация за въведените контакти към избрания контрагент. Нека да се върнем в контрагенти. Следващата опция в ред команди е класификатор. Той ни дава възможност да правим класификация по различни критерии. Виждаме, че фирма ИНА вече е класифицирана по брой служители до 200. Можем и да я класифицираме по бранш. Системата ни показва, че стойностите, между които можем да избираме, са строителство и образование. Ние избираме строителство и натискаме бутон Добави. Виждаме, че новия класификатор се визуализира под номер 2 в таблицата. Можем да добавяме и нови класификатори и стойности. Например, нов клиент от 12 април 2008 година. Натискаме бутони Запис и Добави. Виждаме вече и третия класификатор под номер 3 в таблицата. От ред команди можем да изтрием вече създаден класификатор. Последната опция на команди е Печат. С нея активираме формата за отпечатване на бланка. Втория подмодул на контрагенти е Контакти. Новите бутони тук са Нов контакт и Имейл до всички. От бутон Нов контакт се отваря формата за въвеждане на нов контакт към вече въведена фирма или физическо лице. В полето към контрагент изписваме част от името на фирмата или физическото лице. Натискаме бутон Търси и от падащото меню избираме фирмата, която търсим. Въвеждаме лицето за контакти Ива Петрова. Роля на контакта организатор-отговорник. Държава България.
град Варна, чекваме активен и след като попълним всички данни във формата, натискаме бутон Запис. От бутон Имейл до всички можем да изпратим имейл до всички контрагенти, на които сме въвели имейл адрес. За да видим всички лица за контакти на началния екран е необходимо филтърът да е с празни стойности. За тази цел натискаме бутон Изчисти филтрите. В този подмодул филтъра работи по същия начин като в предходните. В поле Контрагент изписваме част от името на фирмата или физическото лице, натискаме бутон Търси, от падащия списък избираме търсената от нас фирма или физическо лице и натискаме бутон Приложи. От ред команди можем да редактираме, преглеждаме или изтриваме вече въведен контакт. Третия подмодул на контрагенти е банкови сметки. Новият бутон на този екран е за въвеждане на нова банкова сметка. Въвеждаме титуляр, ИКА, фирма ИКА, избираме банка, като тук имаме опция за въвеждане на нова банка и редакция на вече въведена такава. Банков клон, централно управление, тип разплащателна сметка, регистрирана, активна, открита на 12 април 2008, изтича на 12 април 2018. Въвеждаме IBAN сметка, контролно число и след като въведем всички данни, натискаме бутон Запис. Новата банкова сметка отново се появява на началния екран в таблицата под филтъра. От ред команди можем да редактираме, преглеждаме или изтриваме банкова сметка от базата данни. С това приключваме с модул Контрагенти.